да изтегли песничката. Айде сега. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Maria. Happy birthday to you. Айде на български сега. Честит рожден ден на теб. Честит рожден ден на теб. Честит рожден ден, скъпа Мария. Честит рожден ден на теб. Браво! Айде вие. Айде сега. Айде, кой ще я пали? Който палеше да се върне. Да се върне обратно. Казах ви, че ще опрете до пушачите. Чакай, гори малко. Чакай, нека тя се опита. Сега Мария. Алис, чакай сега. Чакай да видим тя може ли. Чакай, мамо, чакай. Тя иска да го спре. Иска да. Я да си Така си да видиш. Айде сега, така. Няма пламъче. Къде е пламъчето? Чакай, Али, не. Чакай сега тя. Айде, Ваня, айде. Беби. Дух, Айде, виждам те. Не забелязахме ние. Как се радва на пламъчето. Браво! Не обиди. Това от радост. Браво! Айде сега да ядем, как беше? Вкусна торта с крем. Ще ядем. Айде, да свърши да си цокни. Айде сега, така. Отвътре. Защото това е така. Отвътре ми вземи. Айде, лъпни. Айде, пушкичката. Как се радва. Така само. Върху мама. Дай кръстницата, айде. Чакай. Ето, триеме накрая. Давай върху кръстницата, бе. Да. Не иска да маже. Няма. Край. Айде ви взехте пак на маймуна му. Чай, принцески. Иска да я пусне. Сега не мога да идам да я пробвам, дали ще хапа напитка. Не, няма да яде повече. Тя няма достатъчно. Тя се пере тази. Ала. Да не изпадне от... Като боболечица, бе. Мамо, дай да я снимаме. Също като циганче, не като боболечица. Голяма, Мария, голяма. С чувкаме, аз я? Да, много сме с репърсите. Да, и лази. Ма ти клипа ли не правиш? Клипи снимам, да. Батериите. Оле, ли сам ясните колори. Голяма работа, после ще се измие. Става ли? Ще гледам да го монтирам това нещо тази вечер. Само да не изпадне там. Никога сме ние. Нема страшно. И някой ти дава хляб. Много бързо се спрайот и се обърне.
да хапне на малко поченцовичка. Хапна. Виж като балеринка стъп. Хапна на поченцовичка, хапна. Добре. Чакай, сега да го сдъвча. И тя когато стъпи, си стъпва хубаво. Но когато ходи, смята, че трябва да я Те какади, какади. Ау. Ау. Бомбон. Мамо, тук една стъпка си направила, мамо, и робят. Да снимам в цялост. Айде в цялост. Айде в цялост. По-назад, някаква ешка. Тя на пръсти. Да, на пръсти. Я да видим една снимка. Що те спираш? Не е доволно детето. Колко бързо се приближи. А много бързо. Да, не може да е фана.